Здравейте и добре дошли в това видео, в което не знаем какво ще правим или поне не знаехме, защото нашите приятели и колеги отново ни изненадаха, но нещо, което знаем е, че Viva.com ни партнират и искаме да разкажем за тяхната 20 годишна лятна стажантска програма. Може да цъкнете първия линк в описанието и да видите по-подробна информация за това. Те търсят 46 мотивирани стажанти, които да се развиват в най-динамичните сектори в компанията. Ако станете стажант, може да се включите в инициативи, обучения, доброволнически дейности и да имате свой личен ментор, който да ви помага във всички практики. Цъкайте линк в описанието да видите какво предлагат, каква ще е стажантската програма, защото е много интересно. И те си търсят между другото студенти от цяла България. Да, и за първи път, всякото е 20 годишно юбилейно издание на лятната стажантска програма, стажантите ще могат да черпят опити от другите отдели. Така че, цък, долу, в описанието. Полезно, лесно, вкусно. Иди да видим какво ще прави. Пак сме ние. Здравейте, здравейте. Некомфортната схема, да. Същата. Момчета, знаете ли днес какво ще правим? Не, днес ще познаваме за тях. Какво? Кой е на колко години? Е, айде предположете така, като ги кой гледате. Кой има по-голям номер на обувката? Е, това е прекалено видимо. Кой има най-много пари сметката? Близо сте. Добре, айде няма да ви мъча повече. Днес ще познаете професиите на хората. Е, това е лесно. Да видим. Аз не знам моята професия каква е. Аз съм монтажист. А, не. Аз знам, аз съм къв бях. Актьор? Не, не. Арт директор. Арт директор, режисьор, оператор, сценарист. Снабдяване. Единия. Тон режисьор. Тон режисьор. Маркетинг. Аз ще повтарям. Маркетинг. Редактор, ели? А, това е редактор. Ели? А, тя си замина. А, тя на звукова ти е. Тя да. Е тон режисьор. Да, тя е маркетинг тон режисьор. А, естетичен терапевт, това не знам какво значи. Еми, като ви, като ви нещо не е естетически хубаво и тако, сега, какви са твоите проблеми? Трябва да се помолим. Журналист, добре, няма да се нагавим. Какво прави? Здрасти. Здравейте. Как се казваш? Силвия. О, това е журналист. Какво прави един естетичен терапевт? Не знам. Най-ми прилична журналист, гледаме така изпитателно, все едно ще ме пита някакви... Защо, примерно, не съм задал правилния въпрос на Бойко Борисов? Това ли правят журналисти? Не, не, не. Тя като журналист ще ми зададе този въпрос. Задай ни по един въпрос. Сега може да не искам. Не съм се подготвила. Не, журналистите се подготвят по принцип. То на режисьор. Как се казва това? Брошка. Какво е фидбек? Не, то на режисьор. Снабдяване. Снабдявам. С какво мога да ни снабдиш? Зеленчуци. О! Какви зеленчуци? Пресни. Може да е снабдител, не знам. Може да е от снабдяване. Но според мен е журналист. Тя гледа изпитателно. Мисля, изпитателно, те журналисти. Благодаря. Заповядай. За сега. После мога да променим, нали? Да, да, да. После ще променим със сигурност. Добре. Като чуем всички примери, като видим, че той... Е естетичен терапевт. Да, заповядай. Как се казваш? Виктор. Приятно ми е. Какво си направил на ръката си? Щупих едно огледало. Що? Майка ми ме ядоса. Това е... Няма боксер. Ама майка му го е ядосала. И що щупи огледалото, а не очилата? Не. И очилата се щупиха, да. Какво можеш да ни кажеш за възрастовата група от 18-24 в България, в TikTok? Най-големия процент са хората, които използват TikTok между 18-24. Аз не знам дали мога да потвърдя това, просто питах. Да. А кой е най-малкият процент, който използва TikTok? 60+. Виж, той е моден маркет. Да, бе. Какво прави естетичен? Нямам представа. Какво прави един редактор? Редактира. Ма чакай, редактор във вестника ли, редактор в... Много зависи. Имам нужда от хартия, не тоалетна, за принтиране. Да. Как ще ме снабдиш? То намери голяма фирма, която... Би ми направил добра оферта. А той разбира от всичко. Да, бе! Има ли нещо за всичко? Няма. Всичко лок. Има ли? Добре, а искаш ли маркетинг, защото говори правилно на TikTok въпроса. Ме добре, за сега е маркетинг. Виж как слагаме етикети на хората. Да. Заповядай. Христо. Преслав съм аз. Павел. Преслав. Ти ме приличаш на доста артистичен тип. Грозни ли сме? Можеш ли естетически можеш да, да ни оправиш? Средно. Средно грозни сме или средно може да ни оправиш? И двете. Тон режисьор. Дай да го питаме за някой тон. Кой е тоя тон? Е, виж, еднакъв тон е кой. Да, да, добре. Сол. Не лабеш. Да. Добре, примерно, всичките хора имат брошки. Къде отиват тези брошки?
Рекордер. Не знам. Рекордер е много такава тонна режисерска дума. Аз не знам какво да е. Снабдяване. Добре, ай, служи снабдяване. Сега. Какво? Не знам. Защото така първо каза, снабдяване. Ти си нерешителен. Да. Добре. Здравей, Христо. Здрасти, Цак. Как е? Добре. Христо? Да. Откъде си? От Пловдив? От Пловдив. А, видя ли най-хубавото име? О, не, какво ще правя? Твоето е папо, примерно. Естетически, естетичен терапевт е за нея, сигурно. Да, да, да. Така че той е ли редактор, или тон режисьор? Я кажи всичките ноти. До, ре, ми, фа, зло си. До. Добре. Горно до. Горно до. Аматьор. Аз още не знам какво прави естетичен терапевт. Тя ще ни каже после, като каже, че е естетичен терапевт. Ами я е редактор. Добре. Ама е редактор. Добре, редактор. Заповядай. Заповядай. Може ли ви застана тази страна, че този профил ми е по-хубав? Не знам, може ли? Може. Ти си това. Ти си естетичен терапевт. Защо толкова бързо ме екипирахте? Защото каза, ами защото този профил ми е по-хубав. Ами да. Значи, по студиото какво може да се естетически... Терапевтира. Терапевтира. Освен вас ли? Най-конкретно да. Ние сме... Еми стените са ви малко... И те са underground, urban studio. Urban studio, друго. Underground, urban style. Не мога да терапевтирам студиото. А какво значи тази професия? Значи терапевт на красиви хора. Тоест грозите хора не ходят при този терапевт. А, естетичен терапевт може да е друга дума за такъв стилист. Да. Еми то така остане. Да. Добре, хубаво, не знам. Ние сте пак, на колко си години? 22. 22. 22, 20. 23. 19. 23. А, тези ще се по-май от нас. Той, виж, той е застанал като... Като един журналист. Верно, и той е като журналист. Заповядай. Дарганска. Павел. Христ. О, виж как струкло, ако стиска силно. О. Ей, виж, застанал като водещ. Ники Кънчев. Добре, бе. Има авторитет. Може и той да е журналист. Защото тя няма авторитет ли? Това ли ще може... кажеш? Еми тя... Благодаря. Ха, моля, ти видиш, като журналист това, ме порязва. Това не беше особено тактично по време. Той може да е редактор. Какво прави един редактор? В коя сфера? В твоята сфера. В моята сфера много неща може да прави. Коя е твоята? Какво работиш? Колко пари изкараш на месец? Недостатъчно. Е, това, значи, това всичко мога да е. Това от тук, каже, да. Между 1000 и 3000 ли? И да, и не. По-малко от 1000? Да, категорично. Много. Това е снабдяване. Аз си мислих за тон режисьор. Ти що смееш? Да, явно знае. Имам приятели, да. Снабдяване... А, може и под 1000. Тоест, може да ви прозвучи грубо, ама ако си снабдител, да, ти бъкшиш. Срещал съм. О, срещал, той е снабдител. Той е снабдител. Добре, пък той е тон режисьор. Защото се смявам парите. Професията. Какво обичаш да снабдяваш хората? С каквото имат нужда. Добре, сега ще ги раз... Да, ще ги помислим. Добре, да. Върни се, моля те. Един маркетолог. Маркетист. Какво мислиш за маркетинг кампанията на Viva.com за стажантската им програма? Много хубав въпрос. Много добра програма. Радвам се, че искат да задържат младите хора в България по някакъв начин и да им помогнат. А той за всичко говори много умно, да, мамка му. Да, той всичко може да е. Той може да е терапевт, обаче не естетичен. А що пише там естетичен? Не знам какво значи естетичен. Просто той, виж, че си, той е много интелигентно момче. Браво, Викторе. Да, но трябва да поработи върху нервите. Да. Okay. Да. Трябва ти терапевт. Мен малко ме е страх, между другото има погледа на китодар. Такова. Да, ще внимавам. Аз ударих огледалното. Добре, че надарих майка ми. Мислих, че и не е мога да удара. Добре, коя е последната статия, която написа? За парламента. Какво за парламента? Че Росен Желязков влезе, е председател на 49-тото народно събрание. О, тя ще е журналист, оцелили сме. Кой беше на служебния кабинет премиера? Може би знаеш по-добре ти. Ето, виж какъв журналистически въпрос. Аз задавам въпросите, каза тя. Как си пише... Есе! Не. Кажи някаква сложна дума, която бих сбъркал аз. Улицетворявам. С О. Ето ти го каза улица. Да, нарочно. Не тя е журналист. Обединявам. Пак с О. Обида. О. Олигофрено. Да, това ми беше първата дума, но не исках да я казвам. Ана Синона. Как се пише? С двената. Така ли? Не, Ана Синона. Тя се засмя.
Защото е Ана с едно Н се едно. Ана с едно Н. Ма тя го разбра. Е, и затова каза две Н-та, защото да контрира, защото е журналист. Добре, добре. Значи така, така. Така, така. Аз мисля, че и той си е тон режисьор, защото се засмя само заради това, иначе да. Той през цялото време седи и като казахме за заплата на тон режисьор, че е хубава и тъй. Ако почна да говоря много така, така близо брошката, какво ще стане? Дразни ли те? Мисля, сигурност не е приятно, да знам. Там май се обажат нещо, значи да. Не е приятно. Той не е ни млад за редактор. О, да. Може. Ма, кой ще е стар? Ти на колко си? 28. Еми ето. Ми даде, аз за това питах. Кое ти е най-интересно предаване в ефира? Къща на инфлуенсър. Къща на инфлуенсър. Yes. Дори да не е в ефира. То не е в ефира, да. Според мен той е млад за редактор. Аз всичките редактори, които познавам, да, са над 28. Е, значи тях да ги разменим. Да, със сигурност. Оф, да, ако е било така и ние сме ги прецакали, ще ми е много тъпо. А! Какво работят вашите? Не работят. Какво работят вашите? Баща ми има собствен бизнес, майка ми работи в един сайт. Като какво? За козметични процедури. О, тя е естетичен терапевт. Снабдяване. Какво работи майка? Майка ми не работи в момента. Баща ти какво работи? С строителство се занимава. Снабдяваш ли го с бетон? Ако трябва, помогам. Абе, аз мисля, че са така. Добре. Най-много те двамата да... Аз си мисля и за тях двете. О, може. Тя може да е журналист. Може. Как се казва тази процедура, която си слагаш нещо в носа и става нов нос? А! Еринопластика. Да, е, не, това е операция. Аз говоря за такава по-лека естетическа корекция. И аз ще кажа еринопластика. Ами... Филинг. Филър. Къде си? Може да си сложи филър на носа? Може. Откъде знаеш? Чувал съм. Може ли? Може да, ама... Грозно е. Трябва всяка година пак да се слага. Имаш ли корекции? Не, естествено съм. Имаш ли корекции? Да. Какви? Имам филър. А, всяка година? Да. Що си сложи филър? Защото имаш отстъпка ли? Защото ми е безплатно. Дали да не ги разминим? Да! Падахме. Ние така още 3 дена и ще разберем. Да, да. Добре, аз мисля, че да ги спираме. Добре. И да, да се обръщаме. И какво беше? На който сме познали професията, да си вдигне високо ръцете. Или ръката, или бележката. Сега. Чух само едно лище. Аз чух две. Да се обърнем. Да се обърнем. Много сме тъпи, бе. Павката и Цака помислиха, че съм журналист, защото още в началото им казах, че не знам какво означава естетичен терапевт. Павката и Цака ми казаха, че съм снабдител, снабдявам с нещо, може би приличам на доставчик. В крайна сметка аз съм естетичен терапевт и познаха, защото аз им помогнах, иначе нямаш шанс да познаят. В крайна сметка познаха, че съм тон режисьор. Много хора ми казват, че приличам на такъв, не знам, може би косата или... Павка и Цак, почти познахте. Павка и Цак познахте. Той може той да е журналиста. Той може и да е редактор. Той си е снабдяването. Защото може от под 1000, може и нагоре. Да, ние се объркахме. Сега 100% тях двамата сме ги били познали, ги разменихме и сме пред... Кои тях двамата? Да. Снабдяване и редактор? Да. Абсурд. Може тя да е редактор. Не съм ли много млада за редактор? Ми аз така смятам. Така казваш ти? Казвам. Ми направо като сме почнали да разменим и другите. Добре. Да, ние познаваме. Да? Добре, пак. Какво губим? Вдигнете всички, на които сме познали професиите. Никой не вдигна. А, вече на нея. Много ги умешахме. Добре. Разменете си кой каквото е. Вече. Павката и Цака предположиха, че работи в маркетинга. Лично според мен избраха този отговор, тъй като им отговарях с по-дълги отговори. Може би заради визията ми, че съм се случила, прецениха, че говоря малко по-умно. Значи Павката и Цака помислиха, че съм в сферата на снабдяването. Не знам, нямам си и на идея защо, просто така казаха. Аз се занимавам в сферата на снабдяването. Като цяло приемам и предавам пратки горе-долу, с това се занимавам.
крайна сметка аз съм с маркетинг се занимавам. И Павката, и Колев, и Цяка си помислиха, че съм естетичен терапевт, защото очевидно имам естетика, но не познаха. След това си помислиха, че съм журналист. И горе-долу бяха близо. Но всъщност, аз съм редактор. Павката и Цяка помислиха, че работя в сферата на снабдяването. Халха Берси нямам. Защо? Защото нямам никаква идея от това нещо. Последва лека прелюдия към професията редактор. Има общо с моите, но изконната такава не е, така че и редактор не става. В крайна сметка не стигнаха до извода, че съм журналист, но в крайна сметка, за да стигнеш до извода, че си журналист, трябва да задаш точни въпроси, където дам тяхната грешка. Прочетете една книга, моля ви. Павка и Цак, вие не познахте. Павка и Цак, вие не познахте. Павка и Цак, не познахте. Какво снабдяваш? Приемам и предавам пратки. Къде ти? Що да дойде днеска пратката на Ачката? Трябваше да дойде на този адрес. Не се шегувам. Товарителници ще ти кажа. Кажи товарителници. Айде, аз се извадам. Не, трябва да съм на компютъра, така не става. Добре. Маркетинг, какво правиш реално? Промоутър. Редактор, какъв редактор? Новинарски. Ти си спортен журналист. Точно така. Лешка ли ЦСКА? ЦСКА. Е, той е с звездичкото и с червеничко. Кво? Той за Лешка ли е? Да. Върли ли? Да. Виж как прави. Еми, зле се представихме. Да, чакай, какво прави естетичен терапевт? Да, да. Лазер, епилация, антицелулитни процедури, почистване на лице. Ще ме погледна мене. Не, и двамата ви гледам. Какво мислиш за химическия пилинг? Ми, стига да не е през лятото, е супер. Ужасно. Ужасно. А що терапевт? Така се води професията, не знам. Защото докато им прави процедури, как си? Не, мъжът ти това, което е направил, не е добре. Да. Трябва да му кажеш. Много благодарим, че участвахте. Ако някой иска, може да запише в стажантската програма на Vivacom. Например, маркетинг. Може. Благодарим, че гледахте това видео и благодарим на нашите партньори Vivacom, които ни помогнаха да го реализираме именно това видео. Който цъкне линка в описанието, само здраве и щастие да види. Берекет и да и ляди. Цъкнете и вижте за лятната стажантска програма, защото сега като е 20 годишно юбилейно издание, има много по-специални и готини елементи в тази програма. Вижте какво търсят и вижте какво предават замяна. Айде, айде, се видим. Когато се видим. Къщата ли? Ще почне вече. Скоро. Почне къщата, да знаете. Това е близо, примерно другата, по-другата седмица, някакво такова. Абе ще гледате и ще знаете. Да, айде. Това е аутото ли?